Господин Бошков, ще обжалвате ли? Господин Бошков, ще обжалвате ли? Да, защо? Коментираха, че сте опитал да изнасилите жена дори. Беше ли се твърдението на Мария Филипова, че сте се опитал да изнасилите? Господин Бошков, познавали ли сте Пригожин? Делото се касае за хазарта, вие го знаете много добре. Няма една дума за чужденци в него, така че... Има ли една дума за нарушения в хазартен бизнес, който засяга и друга държава, все едно на територията на Европа? Или не? Няма такива нарушения. Ако има нарушения, ще има обвинения. Както виждате, няма такива обвинения. Казахте, че има хора, които имат интерес той да бъде в ареста. Кои са тези хора? Не мога да ви кажа, но вие самите виждате, че има. Политици, начинът по който се отразяват събитията около него последните дни, явно, че има хора, които имат интерес. Ето, например, той има обвинение за опит за убийство на Алексей Петров, нали, което е към така наречено криминално дело. В последните дни изведнъж в някои медии се появи информация, че той е поручил ли това дело на Алексей последния път. А какво означава? Всичко, което коментирах в зала, е установено и почива на писмени, гласни доказателства, технически експертизи, писмени експертизи, счетоводни такива, протоколи от ВДС и други материали, класифицирани и явни такива. Да не би да сте влизали във връзка с самия Пригожин? Всички доказателства по делото бяха коментирани в съдебна зала. Всеки един от вас беше вътре и успя да чуе какви бяха аргументите на прокуратурата по производството. Чакът, бяхме вътре. Бихте ли ни казали? Съжалявам, за което аз не мога да организирам работата на медиите. Сега, вие сте прокурор и сте дължен поне малко да уважавате колегите, които не уважавам са били в зала, и да обясните на нормален език. Благодаря ви за отношението. Пожелавам на всички приятен ден. Протоколът е публичен. Заседанието беше публично в 80% от участието ми вътре. Вие сте били. Благодаря ви. Приятен ден. Завърших.